Баба ми правеше боба вълшебен. В тази рецепта се включват основните продукти като боб, лук, моркови, чушка, брашно, доматен сос, джорджан, разбира се, люти чушки и естествено това, което е много важно, е прас лук. Баба ми показа това, тъй като самия прас лук леко сладник при запичане и е много добре седи в самата гозба. Ще опитате и вие. Загряваме леко тавата. Слагаме люти чушки, червени и зелени, които са леко пикантни, не са много люти. Лук, моркови и прас. Моркови и прас. Тайната съставка. След което мазнина, използвам олио и купче масло. Задушаваме около 10 на 15 минути, докато лука и морковите не омекнат. Прибавим малко сол и печени чушки. Следващата стъпка е да сложа доматено пюре. Малко доматен сос и джорджан. Разбърквам. Задушил се е доста добре и изсипвам сварения боб. Най-хубавото в тази тева е, че можеш да заготвиш предварително на котлон, след което да смесиш продуктите и да ги запечеш в една фурна или пещ, както баба ми би направила. Прибавям брашното с червения пипер и доливам вода. Оп. Разбърквам. Той ще покъкри, ще вземе част от ароматите. Магданос. И така ще се пече. И задължително трябва да опитаме. Взимам. Като на баба е. И сега слагам боба във фурната. 1 час и е готово.